Моето ново работно място. Пак правих много умна. Не съм, но да кажем, че за филмчето става. Добро утро! Това е моята скромна закуска. Общо взето винаги закусвам или шейк, или нещо такова. И така, след като закуся, пиша си благодарностите, с които започвам деня. И така, това е моята сутрин. Хубав ден! Ето докъде стигнахме с магазина. Осветлението е сложено. Боядисано е и ще обзавеждаме. Sağlam olsun. Ya ama ben böyle olmuyor ki. Merhaba. Merhaba. Şunu ver bakalım. Seyo. Parayı ver bakalım. Alttakini. Desenliği gönder. 80 mi yazıyor? Fazla gerdirmiyorum. Evet. Fazla gerdirmiyorum. Bu ne?
Bir saniye. Şimdi değil. Üçüncü. Ne yapalım? Maçı orayı ver. Açıldı. Hı? Часа е 12 и това е първото ни ядене за днес. Ето ги. Гладници. И аз съм гладна. Ще си İlk хапнем. yemeğimizi yiyoruz. Добро утро, часа е 9. С нощ съм легнала към 2 и изобщо не съм спала. Взимам ви с мен на първия работен ден. Това е парфюма, който е уникален, страхотен. И така, взимам ви с мен, хайде! Добро утро! С нощи, както виждате, до последно работихме с съдружниците. Пили сме кафе, някъде към един. Оставили са ми тук сефтето. И така, сега с мама отваряме магазина, почваме да пишем цените. Мамо, някой лев няма ли да хвърлиш? Айде да ни върви по вода. Първия работен ден, ще ви се похваля с готината ми придобивка от вчера. Общо взето, ако сте от друг град, може да си поръчате. Ето тези кашони, така добре опаковани, пристигат директно от Истанбул по ваши размери и ги изпращам по Speedy или Еконт. Но това, с което искам да ви се похваля, с тези уникални парцали за почистване и четки. За вас не знам, аз обожавам да си купувам такива неща. Вижте какъв готин зелен цвят. Цвят му сала. Цвета на 2023. Това е. Така, пожелайте ми хубав работен ден. Ето и мама пристига с новото ми кресло от Англия. Луи 16. За моята особа. Перфектен е. Така е. Друго си е на Луи 16. Това е подаръка от мама. Това съм била аз. Ето тази кокона. И така. Днеска си работим. Добре дошли в моя втори дом. Заповядайте да ви разведа. Ето, това е моята голяма любов. Нашия магазин. И така. Тук е моето работно място. Супер удобния стол, подарък от мама, да отбележим. И така. Това ми е масичката, на която ще посрещам своите клиенти, своите гости. И както виждате, огромно разнообразие. Сега няма да рекламирам магазина, макар че много се гордея с него. Чакам ви! А тези, които сте много отдалече, се радвам и ви благодаря, че споделяте с мен тази радост, тази гордост и щастие, макар и онлайн. Вълнувам се, бъркам си думите, няма да изрязвам, няма да правя втори дубъл, защото предполагам и вие като мен, когато сте щастливи, когато се вълнувате за нещо, просто не може да се съберете мислите, сърцето ви бие, не ядете, не спите и мислите само за това. Поне аз съм такава, когато съм влюбена в някоя идея, в нещо, което правя, аз не ям. Панталона вече ми стана голям, но нищо, тъкмо ще си купя нов. И така, това е. Ядем бомбони, въпреки че съм треньор по здравословно хранене, аз съм човек. Така че си позволявам всичко. Важното е да е в норми. Позволявайте си и вие красиви пердета. Заповядайте в нашия магазин. Благодаря ви от сърце още веднъж, че сте с мен в това мое огромно щастие. Благодаря ви, че споделяте моето щастие. Благодаря ви за всички страхотни лични съобщения, които ми пишете в Инстаграм. Оценявам го и ви благодаря страшно много. Това е от мен.
Втори работен ден е към края си. Много съм щастлива. Сигурно ми личи. Чувствам се изпълнена с любов, с енергия, с желание за работа, с желание за усъвършенстване и развитие, с желание да ви споделя всичко това. Толкова съм щастлива. Разберете, ставам и идвам на работа с любов, с желание. Днес е събота. Аз съм станала още в 8 с желанието си да дойда на работа в това мое малко красиво сладко бебенце, което ще го превърна в един голям стойностен човек, ако мога така образно да се изразя. Знам, че дрънкам глупости, обаче аз в момента съм влюбена. А когато съм влюбена, губя ума си и дрънкам глупости. Много съм щастлива. Аз отслабнах, аз не мога да спя. Аз сънувам в магазина, аз мисля само за това и просто имам всички симптоми да бъда влюбена. И аз наистина съм влюбена. Идвам с любов и желание на работа и просто пожелавам на всички вас дано сте си намерили това, което ви прави щастливи. Ако не сте, ви пожелавам от сърце, просто намерете това, което ви кара да се чувствате щастливи и го превърнете в своя професия, за да може да идвате с удоволствие на работа, за да не мразите понеделниците, за да не мразите света около себе си, за да бъдете добри в това, което вършите, за да бъдете изпълнени с желание да ставате все по-добри и по-добри, да се обучавате, да се усъвършенствате, да бъдете позитивни и мили с хората, да бъдете добри с семействата си, най-вече добри с себе си. Просто пътя е един и той е да намерите своето призвание. Наистина пожелавам ви го от сърце. Ако сте на някаква гадна работа, на която ходите с нежелание и свито сърце, сменете я. Не си казвайте да, на нея е лесно, отстрани изглежда лесно. Хора, повярвайте ми, казвам ви го от личен опит. Там, където работите, ако нещо ви потиска, ако нещо ви кара да гледате часовника си постоянно, колко е часа и нямате търпение да си тръгнете от работа, да свърши работния ви ден, то това е сигурен признак, че там вие не сте щастливи. Последните 2 седмици почти не съм спала, изобщо не съм яла, то ми лечи, отслабнах, но няма значение, аз пак ще си наваксам килограмите, просто в момента съм толкова влюбена и ентусиазирана и в еуфория, че изобщо нямам време и не ми се яде и не спя и така, но както и да е. Пълна съм с енергия, с любов, с желание за работа и така това е. За всички вас, които гледат това видео до края, искам да ви благодаря, че сте тук, че ме гледате, че ме подкрепите. Изпращам ви своята любов, своята благодарност, своите целувки и ви пожелавам да бъдете точно толкова щастливи на работното си място, колкото съм и аз. И как да не съм щастлива? Вижте моите партньори от Истанбул. Моите страхотни, уникални съдружници са направили този уникален дизайнерски модел преди и са го кръстили Емили. Какво да ви кажа? Горда съм, поласкана съм, щастлива съм. Това е просто, вижте какъв разкош. Винаги съм работила в магазини за дрехи, макар и за други хора съм го вършила с страшно голяма любов и желание и съм давала всичко от себе си. А може да си представите сега, когато това е моя магазин и той пак е свързан с красота, защото може да не са дрехи за хора, обаче са дрехи за прозорци. И аз съм много щастлива. Целувам ви и ви благодаря, че сте тук.